Повече от 40 часа след инцидента с Ферарио Спасов, прокуратурата взе книжката на обвинения шофьор. В 13 часа той и адвокатът му бяха извикани в областната дирекция на МВР във Велико Търново, където и физически с постановление от днес прокуратурата връчи на Пантелеев и заповедта му за забрана за напускане на България. Физически свидетелство за правоуправление е в нас и ще бъде предадено в сградата на ОДА на МВР. Току-що ни бяха връчени две постановления. С едното се налага забрана на Начо Пантелеев да напуска пределите на Република България. С второто се отнема свидетелство му за управление на МПС, тъй като му е повдигнато обвинение по настоящото наказателно производство за причиняване на смърт по непредпазливост. Днес ли са тези постановления? С днешна дата, 13 ноември 2023, е на екземпляра, който ни е връчен на нас.